Всичко е на лев и 90 в Тему. Я? Опа, обувки за кучетата. Оп, идва лято. Време е за фрапенци. Оп, сърбита гърба. Няма кой да те почеши. Много яко. Жената гледа филми до късно и не можеш да спиш. Влизаш в тоалетната, обаче някой е минал преди това оттам. Оп, ароматизаторчета. Домашният любимец спи постоянно в краката и не можеш да се опънеш да се завъртиш през нощта. Купи му кучешко легло. Перфекционист си и искаш всичко да ти е равно. Лазерче. Пробиваш стената и всичко става в прах. Да бе, да. Оп, ето е машинката. Ей, това е. Нещо се сванал и няма кой да ти направи масаж. Как да няма? Дай. Идва и най-якото. Вие също може да вземете всеки продукт за 1,90 с моя промокод или с линка в описанието. Това разбира се важи само за новите потребители, но пък ако ти не си нов потребител, мога да ти кажа как да се възползваш. Влизаш в Тему, натискаш настройки, логаутваш се, т.е. излизаш от акаунта си и пишеш моя промокод. И не забравяй, че доставката ти е безплатна, а пък ако нещо случайно не ти хареса, можеш да върнеш продуктите си до 90 дни, а пък те, разбира се, ще ти върнат парите. Яко. Айде, чао!